Здравейте, пипали! Знам, много време мина при това доста. Откакто не съм качвал ново клипче. И всъщност този клип исках да го направя преди 2 дни, но нямах възможност. За сега реших да го направя. Може би сте видяли във Facebook, че съм си сложил едни снимки, които са в един албум на име Книгите на моя живот. Та сега смятам да ви ги представя. Доста отдавна наистина исках да направя този ревю, преди 2 дни. Но както казах, нямах възможност, нямаше място къде да се снима и такива други работи. Първата книга, която ще представя точно сега, Орденът на асасините Ренесанс. I feel eyes on us. We could be here right now and we might not even know. Орденът на асасините Ренесанс, която е с Ецио Аудиторе, очевидно. Това е първата книга, която е издадена през 2009. Дори може да видите, че съм стигнал до 200, до страница номер 200. Съжалявам, виждате с Yu-Gi-Oh карта си отбелязвам, по-лесно ми е, да. И книгата е доста интересна. Следващата книжка е още по-интригуваща, вълнуваща и прекрасна. Тя е Орденът на асасините Братството. Assassin. Много от вас са играли играта Assassin's Creed, ето вижте тук Brotherhood, която е уникално яка, и това са именно книгите. И тази книжка е доста хубава, глансирана, прекрасна, чисто нова, купих я преди 2 дни, както казах вече. И на нея още не съм я почнал, но очаква се да я почна, която е много хубава. Има много един такъв живец, един екшен, шпионство. Нека преминем към третата книжка. Тя е отново Орденът на асасините, както се очаква, само че е тайният кръстоносен поход. Всъщност тази книга я няма на игра. Тя е просто ето така направена книга. Неразказаната история на Алтаир, върховният учител асасин. Това е просто велика книга, нямам търпение да я науча. Тя е най-късното издателство. Тази е 2009, тази 2010, тази 2011. За това ще ги прочета поред. Нека да направим нещо като Fast Look. Сега ще ви прочета и малко от резюметата. Орденът на асасините, тази книга я имам от миналата или по-миналата зима и е много хубава. Семейството на Ецио Аудиторе е несправедливо обвинено в измяна. Баща му и братите му са екзекутирани. Той се зарича да отмъсти. Просто историята е много хубава, но има един моменти, където се стига до Венеция и просто някак се губи смисъла на книгата и не ми е интересно. Следващата книжка е още по-очаквана, още по-хубава и още по-зашеметяваща. Вие вече видяхте Братството. Аз съм Ецио Аудиторе да Фиренце. Непобедим съм, защото съм посветен в традицията на асасините. Знам, че много добре не се вижда, просто апарата ми не може да фокусира както трябва. Рим е под властта на коварния род на борджиите. Някога могъщ, сега градът е в разруха, потънал в кръв, политически интриги и религиозни вражди. Всъщност се разказва за историята, че Ецио Аудиторе отива да елиминира враговете си в сърцето на някаква корумпирана империя. И да. И нямам търпение просто да прочета Братството, след като свърша тази след няколко дни, защото вече почти съм приключил, остат ми 120 страници. И третата книжка, дами и господа, Тайният кръстоносен поход, която също ви бях показал преди малко, но е просто върховна книга. Алтаир е един от най-добрите асасини. Тук историята е, че Алтаир се е подчинял абсолютно винаги на трите основни правила на асасините, но в един ден той ги нарушава и му отнема титлата на върховен учител, когато му отнемат тази титла на върховен учител, той тръгва по някакъв кръстоносен поход, който е не по силите му, и той се опитва да пребори тамплиерите, накрая успява и се връща тази титла. Първо ще прочета тази, после тази и накрая тази. И сега ще си купя и Прозрения, която ще видите някъде тук, да, вече я виждате. И накрая, когато излезе играта, ще излезе книгата на North America и нея ще си купя. И да, хора, това беше клипа като цяло. Тези дни съм ви подготвил един кавър, плюс един клип, който ще кача в близките дни. Съжалявам, ако предварително има забавяне, просто в момента сме в процес на местене и може би малко ще се забавят тези неща, но понякога целият ми ден минава в работа и просто нямам време да записвам. Добре, хора, благодаря ви, това беше моите върховни книги на моят живот, нямам търпение да ги прочета и да, горе-долу това е. Обичам да чета книги. А вие обичате ли да четете книги? Ми напишете долу в коментарите и ако да, кои са ви любимите. Благодаря ви и чао!